Здравейте, владетели на силата! Добре дошли в първи епизод от поредицата Фактите говорят за. Днес ще ви казвам факти за герой или филм от сагата, разбира се. В епизодите от поредицата Факти няма са точен брой винаги и няма да включвам всички факти. Така че може в коментарите да добавите пропуснат факт. И днес фактите ще говорят за любимия ни джедай от оригиналната сага Люк Скайуокър. Факт номер 1. Поначално Джордж Лукас е мислил Люк да е момиче, наречен Люк Старкилър. Ето къде идва името Starkiller Base. На 20th Century Fox надобрили второто име да е Starkiller, затова Джордж го променил на Skywalker. Факт номер 2. Сигурно повечето от вас са виждали Властелина на пръстените или Хобит. От тези филми познаваме хобитите, малки хора с големи крака, но представете си Люк, Чичо Оуен или Еля Беру да са хобити. Да, Джордж начално е мислил така. Факт номер 3. Сценаристите на епизод 6 за връщането на джедаите, Джордж Лукас и Лоренс Касдън, искали да имат друг край на филма, много по-различен от този, който познаваме. Когато Вейдър умира, Люк щял да му вземе шлема и да си го сложи и да каже, че сега той е Вейдър. Факт номер 4. След епизод 4, Марк Хамил участва в автомобилна катастрофа, която сериозно му е наранила лицето. И това е главната причина в епизод 5 Люк да бъде атакуван от лампата. Факт номер 5. В епизод 4 има сцена, в която Люк казва: това не е било изобщо в сценария. Хамил е казал това на Харисън Форд между кадрите. Редакторите помислили, че това ще се след добре в тази ситуация и решили да оставят кадъра. Факт номер 6. Лазерният меч на Люк в епизод 6 е базиран на меч на Оби-Лан в епизод 4. Дори можем да видим как го сглобява в изтрията сцена точно преди отиде в двореца на Джава. Това беше всичко за този клип. Научихте ли нещо ново за Люк Скайуокър? Ако клипът ви е харесал, отидете и натиснете лайк бутон с светлина скорост и нека силата бъде с вас.